Дори и да не сте професионален ремонтен бормашина, тази бормашина ви позволява лесно да пробивате и монтирате в стоманобетонни стени, използвайки само електрическа бормашина. Преди това ремонтното пробиване често водеше до прегряване и изгаряне на свредлото, както и до напукване на плочки по време на пробиване. Вече не е така. Тази новоразработена, 4-странна, остра бормашина, разработена от марка с над 40 години опит, разполага с ексцентрично острие за прецизно, неплъзгащо се позициониране. Неговите 22 остри режещи ръба бързо разширяват контактната площ с материала. Двойно спираловидният U-образен дренажен канал бързо отстранява отломките, поддържа свредлото остро и предотвратява напукване на горещото острие. Удължената дължина от 12 см позволява високоскоростно пробиване, като лесно се обработва 90% от материалите. Пробиването в арматура и бетон е без усилие, монтажът на врати и прозорци от неръждаема стомана и алуминий е толкова лесен, колкото пробиването през вестник, а пробиването в кубичен камък е изключително лесно. Пробиването в стъклени врати и прозорци предотвратява напукване или отчупване, а пробиването на дебело стъкло е още по-лесно. Пробиването директно в гранитни плотове е възможно без добавяне на вода за охлаждане. Пробиването на отвори в неръждаема стомана е толкова лесно, колкото пробиването на отвори в кутия. Пробийте отвори в дебел мрамор. Пробийте отвори в метал. Пробийте отвори в плочки. Пробийте отвори в бетон за окачване на осветителни тела. Пробийте отвори в керамика. Едно свредло може да се използва за много цели, просто го прикрепете към електрическата си бормашина и сте готови. Това висококачествено свредло вече е налично. Тази добре позната марка е издръжлива и надежна, като едно свредло издържа до 3 години без да се счупи. Не го пропускайте, ако се нуждаете от ремонт или монтаж.